Ако се правиш на интересен на смешник, станеш преш, миш, че си маймуна. Ако жена си луда, а главата ти е 2 фута, просто помисли, размисли, че хората са хора, разбери, хората са хора. Хората са хора. Извънредни вини, хората са хора. Мислиш, че не си човек, как ми казах в детската градина, тогава си слабе. Пих вода от чаша, видя мен, очите ми станаха на кажа на руски Сашко и Саша и обичам аши някакъв помяр с много кошмар, че малкият му брат Лайнар го нарекал бишкал от там минала година, кошар го нарекал тъпа малина, той го пребил, а по това време се се бил жестоко напил, той се пребил съзнание, изгубил и в операта победил, също с никаква опера не е победил, защото явно главата силно се ударило и около мозък му професионал педофил. Борислав бил на фронт, не можал да забие един бол. Калуян цъкал на компютър, но спрял неговия рутер. 2 човечета се правят на пилета. Те са се напили брутално и дразили едно момче нахално. То взе бухалка, а те взели с намазана с алкохол палка. Започна меле, но те така не се направиха на пиле. Гришо и Дани отишли на кино. Там се напили с вино. Служителите се възмутиха, като ги видяха, че се напиха. Юля отиде на мол, заля целия пот с алкохол. Всички пляскаха с ръце, от абсурд с ръце по лице. В мини-марта стоял магазинера. Някакъв кошар, руснак, влязал и като видял цената казал, какова хера. Магазинера повикал ченгета, кошара взел 3 кг наргилета, без да плати. Когато излязал, ченгета го чакали. Него го арестували, а жителите на града от смях бушували. Някаква пияница играла GTA 5, но спряли целия интернет. Отяро с телевизора струшил, той не се засрамил, защото се напил, излязал бесен, видял, че вече е есен. Той бил без храна спал, така и не отразвял, че накрая умрял. Но Симеон учил мирис на ром, когато дотам вървял, го спрял един кошар, искал от него пари. Симеон казал, че ще му дадат пари някакви феи. Имал пияница в армия на Русия, то е ясно вече какъв е. Пие водка, се прави на котка. На фронта го ранили, го убили. В кръчмата пак е лудница, някой разлива бученица. Пешо си мисли, че е цар, но падна с глава в казан с катран. Гришо си пее на здраве народе и ченгета го взеха, пак е на моде. Васко реши да играе на нинжа, но вместо меч размахва 2 динджи. Васко се мисли за ганстер велик, но падна по гръб върху стар тамански бойлер стик. Митко на бара поръчва още, но портфейлът му вече нищо не носи. Петър реши, че ще пие с класа, но спа в кинефа с глава в каса. Жоро крещи, аз съм Херкулес, но се спъна в масата, плюс на паркет. Ченгета пристигат, всички навън, но Киро запя им химна на сън. Сервитьорката гледа, тя са луди, но сметката никой няма да плати. Стоян и Пешо вървят в зигзаг, крещят на тирове, бибитка и брат. Единият маха, другият пълзи, а шофьорът бесен натиска гъста и крещи. Стоян се спъна, падна в канавка. Пешо го гледа, айде ставай шматка. Но идва патрулка, спира да ги свар и аз си духнете. Опа, Майя бар!